Какъв морал имат тези хора? Няма морал. Добре, чакайте, ама ние говорим за спорт. Вие казвате, ето ги, тези спортисти се обявяваха от това, значи все пак там е имало в началото някакъв Има морал. държавна сигурност, го разбива морал. При тях няма морал. Чавдар Черневци. И Любен Гоцев. Ето ви си гостите. Те обясняваха, че няма, че не трябва да има морал. Защото от началото наистина имаше морал. Имаше някакво спазване на правила, сега ги няма. Казваха, че даже аз лично съм убеждаван, няма да ви кажа точно от кой, че трябва да забравя за този морал. Този морал Аха. много ми пречи. Да, да. Какво ще ти помогна този морал, това ми казах. Този морал само ще ти пречи.